са авторите на македонизма, но част от тях откриваме и в България. Един от тях е Георги Радулов, преподавател в Минно-геоложкия институт в София. В неговия труд «Апология на македонизма» четем: в продължение на периода от 847 година до 904 владетелите на българската държава завладяват значителна част от македонската земя. Народът на Македония не е търпял българското владичество. Първото антибългарско въстание в Македония избухва в 930 година. Хронистите пишат, че въстанали скитите в Макетида, област в антична Македония, и през Струма отишли в Елада. В редица хроники под ските се разбират славяните. Почти по същото време, 931 година, въстанали сръбските славяни срещу българското робство и поискали съдействие от византийски император, като обещали да му служат и да му се подчиняват. Македонските царе приели предложението на византийски император и въстанали през 823 година заедно с сърбите против българското робство. Въстанието е жестоко потушено. Около 25 000 македонци са принудени да емигрират в Тесалия и Епир. Продължава Георги Радулов в произведението си «Апология на македонизма» или «Кой я фалсификува историята». Очевидно, славяните не могат да търпят тюрко-българското владичество. При следващото въстание Македония е освободена. Българите са владеели нашите земи, продължава Георги Радулов, в продължение на 60 години, които не са достатъчни да обърнат македонските славяни в българи. Отгръщаме следващата страница от книгата му «Кой я фалсификува историята» и виждаме следното. Днес българските историци считат и годините на Самуиловото царство като българско владичество над Македония, но по това време същинските български земи са византийско владение, така че македонците и българите са в две различни държави. При царуването на Петър македонците вдигат второ въстание. Начело на въстанието застава един от крупните владетели в Македония, Комит Никола, със синовете си Давид, Моисей, Аарон и Самуил. Продължаваме да четем «Апологията на македонизма» от Георги Радулов, преподавател от Минно-геоложки институт в София, и там откриваме следното. За пропадането на България несъмнено е допринесло и въстанието на македонските славяни, а тяхната държава започнала бързо да се разраства. Георги Радулов в произведението си «Кой я фалсификува историята» продължава. Историците са на мнение, че Самуил е коронясан от името на римския папа Григорий V, защото с византийците бил в лоши отношения. Коронясването станало в Преспа във величествения храм Свети Ахил от новоизбрания македонски архиепископ в присъствието на папски легати. Коронясването му дало международно признание. То било полезно както за Самуил, така и за папата, защото имали една крайна цел – отслабването на Византия. Самуил създал и свой религиозен център, начело с архиепископ. Много историци говорят за патриарх. Седалището на архиепископа отначало било в Преспа. По-късно, когато Самуил преместил столицата си в Охрид, тук се преместил и архиепископа.